студиото. Питате ли ме как се оправям с него? Ревнува. Каза ми, погледни колко играчки си наредила. Искаш да ме замениш ли? Не, няма да те заменим. Ето ще те нареда до тях. Здравейте, уважаеми зрители! Започва Споделено с Вихра по TV7. Вашият сигурен един час на интересни и вълнуващи истории. Сигурна съм, че гледането на Споделено е хоби за мнозина от вас. А какви са най-странните хобита ще научим днес с помощта на моите гости. Първи при мен ще бъде един мъж, който се определя като събирач на детски изненади. Тръпката по шоколадовите яйца го завладява преди около 10 години, а в момента колекцията му от изненади наброява 3500, може би над 3500 различни фигурки. Какво му носи странното хоби и чувства ли се като едно пораснало дете? Ще научим от самия него. Моля аплодисменти за лайфстайл редактора във вестник Монитор Филип Данауи. Здравей! Много ми е приятно. Заповядай. Тук е който няма, аз наредих моя Марио, който се оказа и ревнив, че има и други играчки в студиото. Шегувам се винаги с моето куче, което ми е кадем. Много ти благодаря първо, че си донесла тези красоти. Ще ги разгледам най-детайлно. Беше ми трудно да подбера кои са най-интересни, защото колекцията е голяма. Аз съобщих в анонса... Съобщих в анонса, че имаш 3500 различни фигурки, но според мен са над... Повече, аз дори самия не съм ги броил, защото те са много малки, все пак ако трябва да отделя време да ги преброявам, но сигурно са над 4000. Не си водил списък, всяка една колекция. Колко колекции имаш? Защото виждам, че те са различни серии. Серии се наричат, нали? Да, те са серия, сетове, комплект, нали? Сетове, комплекти. Ще ги разгледаме детайлно, както ти казах. Сега искам да ми кажеш откъде всъщност тръгна всичко с тези малки играчки изненади. Как се запали? От мъничък ли? Аз като малък си спомням, нали, това вече на следващия етап, когато почнах да ги събирам съзнателно, си спомних, че като малък имах една метална кутия, в която си ги съхранявах и така нататък. Така да се каже, може би от тогава е тръгнала цялата това нещо, но през годините не съм го правил, защото все пак като дете нямам и ресурсите, възможността да си купувам лично, да давам толкова пари. Мама и тати едва ли са били въодушевени да дават много пари за играчки? Едно дете, де факто, тогава знаем, че те яйца ги имаше само по корекомите и де факто е било нещо като лимитирано. Лимитирано, освен това за нас тогавашните деца е трудно достъпно. Но знаеш ли, всяко едно дете наистина е събирало подобни играчки. Събирахме картинки от дъвки, си спомням салфетки и така нататък. Лищчета, глупости, разменяхме си ги и така. Но като порасне човек някак си отшумява, а при теб се задълбочава. Как се случи? Значи аз преди 10 години наистина така просто си купувах днес в магазинчето, взимам си 2 шоколадови яйца, 3, слагам ги на секцията и така нататък. И в един момент една моя позната, вика, ти знаеш, че аз имам един приятел, който колекционира много отдавна тези играчки. Той се оказа доста по-възрастен човек, над 45, който де-факто Ти запозна ли с него? Да, тя ни запозна. И аз като че ли, може би за спорта се въодушевих да събирам още повече. И си казваш, сега ще те бия по играчки. Той колко имаше, спомняш ли? И той сигурно си има над 5000, защото все пак той ги събира от много повече време. А той разказа ли ти как той се е запалил? В интерес на истината, това се замислям, нямам спомен какво точно ми е разказал, но предполагам, че и той така, от... А има ли той играчки, които ти нямаш? Със сигурност има. Той дали има играчки, които аз нямам? Които ти нямаш. Със сигурност, защото марката, която ги създава тези сюрпризи, датира от преди 83-та година, т.е. някъде 88-79 година и нормално той да има някакви по-стари играчки. А ти не си ли се опитвал да си намериш по-старите играчки? Да. Даже тук имам една, която е наистина доста стара и така с носиш ли я? Да я видя коя е? Значи това са едни смърфове. Смърфовете. Я чакай, знаеш какво ще направим? Така, аз ще седна тук. Да, аз ще седна тук при играчките. Я да видя. Значи ето това са едни смръвчета, които то се лечи самата, Може ли да ги пипнем? Да, разбира се. Не знам, защото... Така, ето. Те се откоряват много от... смървчета, много са сладките. А те дори са обелени тук. Смърфията нямаш ли? Нямаш смърфията. Ти си им направил легалца.
Да, това са такива памучета. памучета, за да не се, да се пази пластмасата, да. Аз, между другото, точно това щях да те Ще попитам. видиш, Ти че в кутии ли ги качеството се държиш различава. всичките или ги... Защото как ги почистваш? Значи, следващата стъпка, която давно искам да предприема, да направя една голяма витрина в стаята, която да мога да ги подредя всичките, за да може да им се радват. А къде и ги аз и съхраняваш? всички, които... Къде ги съхраняваш?